Така че, здравейте и добре дошли в днешния вебинар, който така посветих на темата скритите причини, които блокират промяната и как миналото всъщност управлява нашето настояще и какво можем да направим така, че да излезем от този модел или поне да минимизираме тия тенденции за себе си. С повечето от вас се познаваме. Но има и такива, които може би за първи път сме в някакво взаимодействие, макар то виртуално. Така че съвсем накратко ще кажа в две-три изречения нещо за себе си. Ако желаете, може да включите своите камери, за да има така усещането за по-жив контакт, но не е задължително. Аз съм Динка, може би вече повече от 15 години по-задълбочено и самостоятелно се занимавам с сферата на психотерапията. Преди това опита ми е бил немалко години в екипи с неправителствени организации, отново в посока на консултативни услуги, но нещата, които избрах така самостоятелно да развивам, са нещата, които намирам за важни и най-вече като теми, най-вече да ги случвам през призмата не само на моите професионални знания, но и на моя личен опит, по начин, който смятам, че биха били полезни. Така че напоследък много се развивам в посока на индивидуални сесии, семейни консултации и групова работа под различна форма, и като онлайн програми, и на живо. Така че едно от нещата, които много регулярно правя вече повече от 10 години, това са терапевтичните ми групи с семейни констелации. Но всъщност още 2010-та нещото, което така стартирах като групова работа, бяха групите за жени и до днес, вече 16-та година, не спирам да правя такива. Отново под различна форма, кратки, по-дълги формати, терапевтични и по-тематични. Така че това е най-общо. Избрах да правя това споделяне по тази тема, защото смятам, че тя е важна за абсолютно всеки един от нас. Никой от нас, вероятно, в една или друга степен не прави изключение. Ам, И също така на база на срещите ми с много и различни хора виждам определени тенденции и разбира се забелязвам какво помага, така че се опитах да обобщя най-важното и да го споделя с вас тази вечер. Всеки би могъл да вземе толкова, колкото чувства готовност по негов начин да го тества. Ам, Така че се надявам да вземете нещо полезно. Намерението ми е да дам малко полезна информация, но по-голяма част от времето, както обикновено, имам намерение да е през практически процеси, защото знам, че информация можем да намерим вече за много неща. Тя може да бъде много полезна. Четенето, така, когнитивната работа също. Но лично за мен те могат да бъдат полезни по отношение на някаква степен на промяна, но не задвижват голяма, трайна и дълбока вътрешна трансформация, защото не минават през цялостното ни преживяване. А ние някои неща можем да направим сами, други имаме нужда някой да създаде много безопасно пространство за нас и да ни води в този процес, така че да можем да заобиколим всички психични защити, които имаме и да направим стъпки към разширение, към промяна, към нещо ново или да преодолеем определен, така да го наречем, блокаж, който имаме в определена сфера от живота си. Така че за мен винаги това, което има ценност е когато е минало през нашето лично преживяване. Затова повечето време ще бъдат упражнения и медитация. Но все пак нека да кажем няколко думи по темата. Лично за мен най-общо самосаботажа е форма на защитен механизъм, който разбира се случва много несъзнателно, така че на първо място, за да го преодолеем, трябва да започнем да забелязваме и да осъзнаем, че нещо може би се саботираме, блокираме. Той е начин нашата психика да ни пази от нещо, което продължава да възприема като риск. И е сигнал, че някаква част от нас има нужда да бъде видяна, да бъде разбрана и да бъде подкрепена. На практика
общо какво се случва. Една част от нас търси и иска промяна. И много често това е съпроводено и с реални действия, с много усилия, с много правене. При други, по-скоро желание за правене, но една блокираност и няма реални стъпки. Тоест, по различни начини може да се прояви. Но най-често зад самосаботажа стои един вътрешен конфликт, който е абсолютно несъзнателен. Нашата психика е доста многопластова, в нея имаме много аспекти и една част от нас, най-често това е здравата, пораснала част, онази, с която функционираме и сме развили и емоционално, и ментално, търси промяна, търси растеж, търси развитие, но в нас има друга част, която се страхува от тази промяна. И всъщност най-често това е онази част в нас, която носи определени наранености и която всъщност символизира нашите психични защити. Тоест, много са аспектите в нас, както казах. Така че как на практика се проявява в нашето ежедневие? Под формата на различни страхове. Да започнем нещо, да не се провалим. Ако пък случайно се вземем, че успеем и се справим, дали ще успеем да поддържаме това, което сме започнали. Страх да бъдем видяни и най-вече последващото възможно отхвърляне от това да бъдем видяни. Много често може да се проявява под формата на отлагане, което дори понякога не си даваме сметка, че правим. От типа на това, още не съм готова, сега не е момента, в момента има много по-важни неща. Понякога може до някъде това да е така, но ако има нещо, което на едно ниво твърдим, че ни е много важно, но все не идва ред за него, определено нещо в нас ни тегли в две противоположни посоки. И борбата, разбира се, не е решение. Но реално какво се случва? Ние избягваме дадено действие, оставаме в старото състояние и ситуация и всъщност не можем да вървим напред в дадена сфера. Несигурността, която твърде силно присъства, че не съм достатъчно добър, не съм за това. Прекалената форма на перфекционизъм също може да бъде нещо, което ни стопира от типа на това, ако не е перфектно, въобще не започвам. Разбира се, за това отново стоят страхове. Съмнения различни в себе си, да не се изложа, да не се проваля, както казах. Всичко това блокира действията ни в живота. Много често и една вътрешна съпротива, която много често забелязвам. За тази съпротива много често няма ясна рационална причина, но сме склонни, абсолютно несъзнателно, ние да я облечем в много рационални обяснения, чрез които се самоубеждаваме. От типа на това няма как да стигна или да дойда до там. Детето ми е болно, но в поредица от ситуации, ако това дете всеки път е болно, точно когато аз тръгна да правя дадено нещо, най-вероятно това отразява и нещо вътрешно наше, което дава и външна причина, която ни служи като някакъв аргумент. Много често това, което чувам, това не е моето. Аз от една страна много съм съгласна с това, че не бива да упражняваме натиск и насилие над себе си, но от друга страна е важно да дадем достатъчно време на определени опитности, преди да преценим дали това е нашето, дали не е нашето, защото много често, когато тръгнем към някакъв път на добра за нас промяна, първото нещо, което се случва е, че започват да се надигат ето тези наши защити. Това много често е индикация, че всъщност ние сме в правилната посока и имаме нужда да дадем достатъчно време, включително да направим някаква малка стъпка, без натиск, но все пак такава, за да може да дадем възможност да видим дали това е нещо, което може би наистина не е нашето, т.е. не е нашия метод, не е нашия терапевт или не е нашия момент, или всъщност много бързо се отказваме. Мога да дам пример, който често споделям, но когато беше моето обучение в работа с метода семейни констелации, което протече почти 4 години, задължителна част от този процес, който се случваше като обучение, изнесено извън семейната ни среда,
малко на ретритен принцип, всички години се случваха срещите. Задължително сутрин и вечер имаше дълги такива около 60-минутни активни медитации, които носят в себе си и някои по-предизвикателни фази на катарзис, на себеизразяване и така нататък. И това, което забелязах, че имаше определени фази на някои от практиките, които бяха там, за да сме по-събрани, по-центрирани, да можем да преработваме преживяванията, до които се докосваме в себе си и в групата. Много имаше аспекти, така и фази от някои практики, които бяха много предизвикателни за мен. Но аз не излизах от залата. Просто оставах, тишина и след поредица от такива дни, може би няколко модула, след като започнахме, в един момент започнах да забелязвам, че и в тези по-предизвикателни фази, в които има изразяване, аз започнах по-естествено на малки стъпки да усещам такива импулси в себе си за изразяване. Така че това се отрази много благотворно след това в моя личен процес, в работата ми с много теми, които имах да разгледам. Така че много често за това не е моето и това бързо отказване или няма как да стане, вместо да видим какво мога да направя за да стане или поне каква е малката стъпка, отново са много често една индикация за несъзнателна съпротива и нещо, с което се стопираме. Разбира се, негативният вътрешен диалог също може да бъде някаква част от процес на това да се саботирам, както споделих. Не ставаш, ще се провалиш и така нататък. Понякога това е едно усещане за вътрешно ограничение. Заявявам, че искам дадено нещо, но сякаш нещо ме спира и сякаш нещо не ми е позволено и не мога да го назова какво е. Неведнъж го чувам това също. Съмнение в себе си, дали не си въобразявам, че нещата се случват добре, особено когато тръгнат да се случват добре. И така, избягването, да речем, на трудни разговори, на това да взема важни и трудни решения, като започнем да се разсейваме в нещо, което е привидно важно, но всъщност е по-лесно да стоим в него или да сме прекалено заети, което ни служи като аргумент, че всъщност нямам времето и енергията сега това да го направя. Важно ми е, но така че е много важно да наблюдаваме как преминаваме в деня си, на какво даваме голяма част от времето си, от енергията си и дали понякога не се разсейваме в прекалено скролване, в прекалено четене на много книги, в прекалено слушане на много подкасти, с нагласата, че всъщност вършим вътрешна работа, но реално когато дойде момента, в който ние в нашата външна реалност е нужно да направим определени малки или по-големи действия, така че нашето осъзнаване да започне да се проявява и в реалността ни, да бъде задвижена някаква промяна, всъщност ние оставаме на това ниво. Защо това се случва? Така, причините обикновено са комплексни, но има една така основна линия и посока и тя е много силно така, има своите корени в нашето детство. Тъй като деца ние имаме много ключовата потребност да бъдем приети, да бъдем обичани и да си гарантираме безопасност. Съответно, нашата психика по много интелигентен начин изгражда своите адаптации, така че да се впишем. Това може да означава да не заявяваме нуждите си, защото от това може да последва някаква санкция. Да не изразяваме себе си, да не примерно, да бъдем много послушни, за да не разстройваме и без това така много напрегнатата си майка. Могат да бъдат много, много и много различни неща. Тоест, ние създаваме някакви адаптации, така че да се впишем и да си гарантираме известно спокойствие, че ще оцелеем, че може би, ако направя и това, или пък ако се откажа от това и това, да не изразявам радостта си, може би ще бъда по-прият или може би ще чувствам по-силно любовта от моите родители. Понякога това може би ще ми осигури всъщност безопасност, като например много да не се да не изказвам моята гледна точка, много да не се
появявам в полезрението на, да кажем, мой родител, който е по-агресивен. Много могат да бъдат нещата. Така че всъщност тези адаптации са форма на защита. И те са служили по чудесен начин за нашето съхраняване, за нашето оцеляване и така нататък. Но от към днешна дата, всъщност, те вече не са актуални за нашия настоящ контекст. Тоест, тук и сега в нас продължава да живее този аспект, детето, което сме били. И тези стратегии, които са ни служили като начин да оцелеем, да си гарантираме безопасност и това, че ще бъдем приети и че ще принадлежим. Спрямо днешния контекст, всъщност те се проявяват автоматично, но по-скоро вече започват да пречат, да блокират действията ни в живота, развитието ни в определена сфера от живота. Както казах, това се случва изключително автоматично, много често абсолютно несъзнателно, защото нашето подсъзнание не различава минало, настояще, бъдеще. То просто продължава да ни пази от нещо, което е било разчетено или възприето като вярване в нас, че то е опасно. Така че всъщност борбата не води до разрешаване и до промяна, по-скоро опознаването на това какво се случва вътре в нас, различни аспекти в нас, различни процеси, поглеждане малко назад към детството ни помага да видим как са се формирали тези модели и да започнем да правим стъпки към това, да почнем да ги преодоляваме. Тоест, тези механизми не са наш враг. Нали? Това е важно да кажем. По-скоро вече не ни служат и е нужно на малки стъпки да почнем да изграждаме нови начини, които да ползваме в нашия живот на възрастни. Другото, което е важно, че тук и сега в нас има един пораснал човек, който е придобил доста богат житейски опит, който може много повече да се справя с трудни емоции, дори ако в някаква ситуация бива отхвърлен, отколкото като сме деца. Тоест, ние имаме повече потенциал и капацитет да посрещаме определени предизвикателства, ако нещо, да кажем, се случи. И съответно, няма нужда да стопираме определени действия и решения в живота си, както е било необходимо, когато сме били деца и това е било най-интелигентното нещо, което сме можели да направим. Така че, например, аз дадох в някаква степен някакви примери, но примерно това може би да дам още някакъв пример. Ако в семейната система има много чести конфликти и начина да се съхраня и да си стои по-прикрит в моята стая, живота ми е пораснал, възрастният в мен може да иска да се изяви, да се прояви, да се покаже под формата на професията, с която, да кажем, сме избрали да практикуваме, но в нас стои този конфликт, защото дълбоко в нас стои програмата, ако съм твърде видима, от това може да последва нещо опасно. И винаги са ключови базовите ни нужди от оцеляване, така че реакциите се случват автоматично в полза на съхраняването ни, не в посока на развитието ни. И когато опознаем това, всъщност ние можем да започнем една по-дълбока вътрешна работа, с която да започнем да преодоляваме тази защита и да дадем това лично разширяване. Друга причина, освен нашата лична история, са много процеси в нашата семейна система и в родовата ни система, които това като така феномен през призмата на метода семейни констелации, с който работя, го наричаме несъзнателна солидарност или лоялност към някой в нашата семейна система. Тоест, ако, да кажем, нашата майка е имала трудности в партньорските отношения, ако нашата баба също е имала много предизвикателства, много е възможно, дори ние тук и сега да имаме всички предпоставки за добра връзка, всячески да правим неща, които ни отдалечават от такава връзка. Тоест, в момента, в който се появи потенциално много по-подходящ партньор, той да не е достатъчно интересен за нас или да търсим начини за много конфликти, така че да саботираме отношенията си. И пак казвам, това се случва изключително несъзнателно и то е обвързано с
много дълбоката ни м, нужда да принадлежим. Тя е свързана буквално с много стотин години оцеляване на човешкия вид, особено назад в поколенията, когато ние не сме могли сами да оцеляваме. Трябва да живеем основно на групи. Тоест това е еволютивен механизъм. Да принадлежа, да съм като моите хора, да не стърча твърде много, за да не бъда отхвърлен. Това е едната причина. Другата е, че ние все пак осъзнаваме или не, носим и една много специфична форма на любов към поколенията преди нас и много често ни е трудно да си позволим да бъдем по-щастливи, по-богати, по-можещи и така нататък. Това понякога е много трудно да бъде разбрано с нашия рационален ум, но много унагледено, преживелищно и ясно, кристално ясно го виждаме и осъзнаваме всъщност за себе си, когато разгледаме в група с семейни констелации, така че можем да всъщност да работим с това и съответно да започнем да преодоляваме тези процеси, които всъщност блокират желаните промени в живота ни. Как можем да започнем да променяме нещата? Според мен има така няколко много важни неща. Тези модели, които имаме, те не живеят само на нивото на мисленето ни, на нагласите, които имаме. Те са част от типа нервна система, която сме изградили. Те живеят в тялото ни и в чисто биохимичен план. Ако ние сме живяли в една среда, която е била много стресова, ние търсим тази доза стрес и напрежение, защото това е познатото ни. И го пренасяме често и в нашите отношения, дори когато няма с партньора, дори когато няма сериозни предпоставки за напрежение, за конфликти, да кажем. Тези модели живеят и на нивото на емоционалната ни памет. Така че може да осъзнаем някои взаимовръзки през четене, но това е само една първа стъпка и тя не е достатъчна, за да можем да ги преодолеем. Но все пак е много, много важна стъпка. Така че първо истинската промяна се случва, когато имаме ясно намерение, че знаем, забелязали сме къде саботираме себе си и знаем какво искаме да променим, в каква посока имаме нужда от промяна. Правим ежедневни действия с малки стъпки. Тук е добре човек винаги да види не защо това не може да стане, не защо това е много трудно, а коя ми е възможната стъпка днес, коя ми е възможната малка стъпка утре. Тоест на много малки стъпки, така че съпротивите ни да не се активират толкова мощно. Аз не случайно понякога и в групи, когато идват хора, рядко се е случвало, но се е случвало да ми се обаждат и казват след първия ден, утре няма да дойда. Много така емоционално ми е преживяването. И винаги това, което казвам, това е твое лично решение. Но всъщност това означава, че процесът работи. И за да не останеш на тази стъпка и на тази фаза, по-добре е ела в една подкрепяща среда, да може да го видиш малко по-задълбочено и всъщност да минеш на следващото ниво. Така че малките стъпки са по-полезни, особено когато виждаме, че често се саботираме, отколкото да се опитваме на много големи, гигантски скокове, защото това много бързо ни сковава или тръгваме да го отлагаме. И другото е това вътрешно разширение и това вътрешно позволение за новото, за което се случва с по-дълбинна работа със себе си. Нещо, което сами не можем да правим. Да изследваме определени свои вярвания, страхове, защити и разбира се да увеличим нашия вътрешен толеранс, както казах, с малки стъпки към новото. Колкото и да звучи парадоксално, всъщност постепенно нещо в нас започва да се отпуска и разширява към това да кажем да има повече финанси или да имам връзка, в която някак си е по-различна и доста повече удовлетворяваща от предишен опит, който имам. Имаме нужда от някакво време постепенно да започнем да се отпускаме.
Тоест, нашата психика не се променя с натиск, с бързане, а чрез едно постоянно разширяване на нашия вътрешен толеранс към новото, под формата на нови гледни точки, нови вярвания, нови поведенчески модели, които ние утвърждаваме на малки стъпки с действията си в ежедневието си и оттам в начина, по който присъстваме. И да, миналите модели от време на време ще се обаждат, но вече тази осъзнатост ни помага да си припомним, че това е едно ехо от моето минало или може би от миналото на моето семейство, но тук е сега аз осъзнато, макар да тръгвам да действам първоначално през стария начин, избирам да направя нещо различно. Така че първото нещо е осъзнаване и това ще рече да видите в кои сфери от живота си може би се саботирам. Т.е. да забележите има ли сфери в живота ми, в които се въртя в кръг или стигам до едно положение и се връщам обратно или просто стоя там. А за някой това може да е реализация, за други може да е здраве, за трети може да са връзки, за други може да са финанси, при някой друг може да е нещо друго. Другото е какво правя, когато как изглежда моят начин да се саботирам. Просто да се, самонаблюдението много помага. Известно време просто да наблюдавате, да опознаете как се случват нещата. И другото е какво си казвам в тия моменти. А, какви мисли вървят, които захранват определен страх и това да продължаваме да правим същото. От какво всъщност се опитвам да се предпазя? Това е важен въпрос, който има смисъл да си зададем в тези моменти. То самонаблюдението е много ключова стъпка, която всеки може да започне да прави сам. Поглеждам от време на време в чата и да забележите за себе си нещо в тази посока. И съответно, тук вече идва момента каква е възможната малка стъпка, т.е. малък различен избор, който ще направя днес като дадено действие, без да чакам напълно да изчезне притеснението или страха, а заедно с него да направя тази малка стъпка, която надскача периметъра, в който до момента съм си позволявала или позволява да се движа. И тъй като казахме, че в голяма степен в основата на самосаботажа стои всъщност един дълбоко несъзнателен вътрешен конфликт. Една част ни тегли към едно, друга към друго и наделява това, което е несъзнателното и което е свързано с защитата, а не това, което си мисля, че аз искам и правя усилия към него. Ви каня да направим едно малко упражнение, което съм сглобила. То беше част от моята онлайн програма Силата да процъфтяваш. В така една последна среща го направихме с хората, но сега съм го синтезирала в един малко по-упростен, малко по-малък, кратък вариант, за да може малко да изследвате. Така че вземете двата листа, които имате, и на единия лист с големи букви на широката страна напишете частта в мен, която иска промяна. А на другия лист, отново на широката страна, с по-големи букви, пишете частта в мен, която се страхува. Когато напишете двата листа, поетапно ги поставете спрямо моментното си усещане. Първо единия, не двата едновременно. Първо взимате тази листа, който символично в момента ще бъде един външен израз и ще представлява оная част във вас, която търси развитие или промяна в дадена сфера от живота. И го поставяте спрямо моментното си усещане някъде в пространството, с което разполагате. Когато го поставите, след това взимате другия лист, който е за оная част, която всъщност е носител на страха, на защитата. И го поставяте някъде също спонтанно в пространството, с което разполагате, на земята, имам предвид и двата листа на земята. Поставяте го спрямо другия лист, там където усещате. Добре, и сега, когато позиционирате двата листа, застанете някъде малко в страни спрямо двата листа.
Погледнете към листчето, което в момента така метафорично символизира онази част във вас, която сякаш малко си дадете възможност отстрани да наблюдавате, малко да изследвате нещо, което се случва във вътрешен план, да стане малко по-опознато, по-видимо. Поглеждате към тази част и казвате на глас от какво се опитваш да ме защитиш. След това много плавно отивате и стъпвате на самото листче. Сякаш малко да влезете в обувките, в енергията, в усещането на този аспект вътре във вас. И затваряте за малко очи, поемате дъх, издишате, наблюдавате. Какво се случва като емоции, като усещания във вас, в тялото ви. След това се измествате в страни, леко така разтръсквате тялото, като един символичен начин малко да се разграничите и отново заставате на първото място, на което бяхте. Представяте си, че водите един вътрешен диалог със себе си, говорейки на тази част във вас, гледайки към листчето, което то отразява в момента и казвате на глас: благодаря ти, че си ме пазила. Знам, че искаш най-доброто за мен. Вече не е нужно да го правиш по същия начин. Днес аз имам повече сила и ресурси в себе си. Поемете дъх, издишайте и погледнете към другото лище, което символизира онази част във вас, която търси промяната, развитието, надграждането. И сякаш говорите на друг аспект вътре в себе си, казвате на глас какво ти е нужно, за да се движиш напред. След това отивате и стъпвате на самото листче. Затваряте отново за кратко очи. Наблюдавате какво се случва, като емоции, като усещания във вас. Като усещания в тялото ви. Отваряте очи, правите стъпка в страни. Леко разтръсквате тялото по един символичен начин, да разграничите малко себе си от усещанията. Там възможно е нищо да не сте усетили или скованост. Това пак дава полезна информация. Възможно е нещо много конкретно да сте забелязали. Така че се връщате на предходното място, поглеждате към този лист и казвате: можем да се движим напред, но постепенно. Всеки ден малко повече. Сега погледнете към двата листа, символизиращи тези два важни аспекта вътре във вас. Тази част, която иска промяна, и тази, която се страхува. И им казвате: виждам ви и двете като важни части от мен. Благодаря за това, което правите за мен. Можем да вървим напред постепенно и заедно.
Сега поемате дъх, издишате и можете да съберете двата листа, да ги скъсате по средата, като символичен начин да се разграничите вече от този малък практически процес. Когато сте готови, да се завърнете обратно към мястото си, към нашата среща. Преди да продължим нататък, ще се радвам, ако някой желая да сподели дали ви беше полезен този процес, дали видяхте нещо важно или ако някакъв въпрос ви е възникнал, да можем на време да го разрешим, преди да продължим с медитацията, която съм приготвила. Така че ако нещо искате да кажете или да попитате, добре дошли сте да го направите. Беше ли ви полезно това упражнение? На мен лично ми беше доста полезно, да. И мисля, че успях така да си дам отговори на някои въпроси. Добре, чудесно, радвам се. Всъщност само за няколко минутки, но да, ето тук отново доста полезен и в чата. Добре, радвам се. А, на финал отново ще има време за споделяне, за въпроси. Някой друг иска ли нещо да сподели или да попита, ако в самия процес са му възникнали някакви въпроси, преди да добавяме и други неща. Добре. Ами ще ви приканя да седнете удобно. Ще направим една медитация, която подготвих за днес. Разбира се, по-голяма част от времето, така на момента, ще се случва, но която е така един синтез от две малко по-големи медитации, които съм правила за моята програма от здрави корени към силни криле. Просто съм адаптирала в един малко по-кратък вариант, така че да послужи на нуждите и темата за днес. Така че може да се настаните удобно и по още един начин всъщност ще имате възможност малко повече да погледнете навътре към себе си и да изследвате малко в тези две основни посоки. А, детето вътре във вас и широката картина, от която е част вашата семейна система. Така че се настанете удобно, затворете очи и просто следвайте гласът ми. Като за начало може да поемете бавно и дълбоко да издишате, да направите това няколко пъти и докато дишате да наблюдавате самото движение на дъха. Бележете дали някъде тялото ви започва все повече да се отпуска. Обърнете внимание как когато поемете дъх, въздухът е по-хладен. Когато издишате, той е по-топъл. Почувствайте контакта на ходилата ви с земята, усетете торса, главата. И сега ще направим едно кратко, но смислено пътуване назад във времето. Сякаш връщаме лентата на времето назад. В периода, когато сте били около 18-21 годишна възраст. Представете си как пред вас изниква образа на тази ваша версия в тази възраст. Забележете как сте изглеждали, къде сте живели.
Забележете какви спомени и ситуации се открояват от този период. Поемате дъх, издишате и продължаваме още по-назад във времето, когато сте били на около 12-14. Забележете какви ситуации напомнят за себе си. Хора, места. И гледайки към това ваше аз, си представете как мислено го питате, от какво имаш нужда, от какво се страхуваш, за какво мечтаеш. Може би ще усетите определени отговори, може би не. Но след това почувствайте какво вашето настоящо днешно аз иска като подкрепа да изрази към това момче или момиче, което сте били тогава. Какви подкрепящи окуражителни думи имате порив да кажете. От какви страхове, вярвания искате да освободите това дете. Представете си как казвате всичко това, мислено или дори на глас. Възможно е през вас да протичат различни емоции, така че им позволете да бъдат тук. Дишайте заедно с тях. Поемете отново бавно и дълбоко дъх. Издишате. И продължаваме своето пътуване още по-назад във времето, така че си позволете в съзнанието ви да изплува образ на детето, което сте били около 7 годишна възраст или може би по-малко, така както се появи пред вас сега. Наблюдавайте как изглежда това дете, което сте били тогава. Представете си как вашето настоящо аз, човека, който сте днес, пита това момиченце или момченце, от какво имаш нужда. Почувствайте по какъв начин искате да изразите своята подкрепа. Може би чрез конкретни думи, чрез прегръдка. Направете го. Почувствате нужда, ако през вас протичат по-интензивни емоции, може да сложите дланите си на различно място в тялото. За кратко. Ако ума ви разсейва, това също може да е част от процеса, така че просто еднократно поемате дъх, издишате и отново насочвате вниманието си към процеса в степента, в която ви е възможен в момента. Сега може да си представите себе си като порасналия човек, който сте днес, как се отзовава в
дума, който сте живели като много, много малки, може би в периода около 3-5 годишна възраст. И озовавайки се изведнъж в този дом, почувствайте каква е атмосферата там, къде се намира детето, което сте били тогава, може би в конкретно място. И когато плавно и деликатно се приближите към него, може да му кажете: тук съм за теб. Имаш цялата ми подкрепа. Усетете още какво бихте искали да кажете, за да се почувства това дете в безопасност, обичано, видяно, подкрепено. Попитайте го какво е необходимо да направя, за да развия най-добре това, което е заложено в мен. Отново поемате еднократно малко по-бавно и дълбоко дъх. Издишате бавно и дълбоко и нека сега да отидем още по-назад във времето, няколко дни, много скоро след самото ви раждане. Виждате тази своя най-ранна версия и там са двамата ви родители. Там са за тях, може би и други важни хора, но там са и всички поколения преди тях. Представяте си ги като образи, като силуети, две огромни редици за тях от мъже и жени. И гледайки към родителите си спомнете, че искрата на живота, енергията на живота е стигнала до тях, до вас. Чрез тях и обмена на любов, който е протекал между тях. Може би не, във времето не се е запазил, но тази любов се е случила и вие сте дошли чрез нея. Погледнете към това малко крехко дете, което сте били и му кажете: добре е дошла или добре е дошъл в живота. И кажете своето име. Дори да протичат малко по-силни емоции, позволете да са тук. Но дръжте съзнанието си в степента, в която ви е възможно към тази картина. Кажете на това малко дете: живота те пожела, за това си тук. Чрез любовта на мама и татко. И когато кажете тези думи, усетете, че вие имате своето място в живота. И то е специално. Не се налага непрестанно да се борите за него. Сега може да погледнете към родителите си и поколенията преди тях и да им кажете: благодаря ви за живота и подкрепата, която ви беше възможна. Кажете им също така: уважавам всичко, което е част от вашия живот и го оставям на вас.
Избирам да си дам позволение за нещо добро в моя живот. Повече здраве, любов, успех, изобилие. Това е най-добрият начин да ви се отблагодаря. Когато кажете тези думи, си представете, че вече се обръщате с гръб към всички тези хора. Чувствате ги зад гърба си, като една подкрепяща мрежа, през която соковете на живота са протичали. И чрез всеки от тези хора към вас е идвал не само живота, но и качества, които носите днес. И гледайки към пътеката на вашия живот, забележете дали имате вътрешна готовност да направите стъпка или поредица от стъпки напред. Движени от това вътрешно състояние на повече свързано с себе си, и освобождение от миналото. Сега поемете дъх, издишайте, плавно отворете очи и може да се завърнете към срещата ни. Как сте? Има ли нещо, което бихте искали да попитате, да споделите? Нещо, което може би видяхте, осъзнахте? Включително дали ви беше полезен този процес също? Добре дошли сте да споделите. Добре, аз ще гледам в чата. Интензивно пътуване беше за мен добре, чудесно. Сега със сигурност при всеки е различно, доста добре. Прекрасна медитация, много полезно, радвам се. При всеки е различно, защото всеки е на различен етап от пътя си, с различни нужди, с различна готовност, така че взимате толкова, колкото сега е възможно. Да, беше много полезен и задълбочен процес за мен. Много се радвам. Също тук много емоционално някой пише. Добре, чудесно, много се радвам. Намерението ми е чрез упражнението и чрез тази медитация малко, всъщност, освен някаква доза осъзнаване, къде се стопирам, къде се блокирам, да направим и малка практическа стъпка към по-дълбока вътрешна работа, макар в един такъв формат, какъвто е този вебинар. Добре, да, беше много полезен, задълбочен процес за мен. Благодаря, беше много полезно, със силна осъзнатост. Радвам се. Много полезен, разкриват се нови ситуации от детството, които дават отражение в настоящето. Много благодаря. Радвам се. Добре, така че тук идеята е да видите от това, което чух, къде най-силно имаше реакция в мен. Някакси ми кликна, че аха, може би това го правя, вече съм го забелязала или забелязал. Лично за мен беше много релаксиращ и интересен подход да се видя през различните ми житейски периоди. Супер чудесно. Така че, може би някъде се препознахте, докато така споделях тази компресирана информация. Другото, което е, може би осъзнахте и нещо важно или дори
така направихте малка емоционална стъпка към някакви важни осъзнавания. И тук вече идва важният момент на практика извън тази среща, от всичко, което видях по-ясно и сферата, в която може би търся някакво придвижване, да си помислите какви са малките стъпки. Другото, което много помага, е самонаблюдението и ние най-добре го развиваме, когато на ежедневна база си даваме време за контакт с себе си, за притихване. Може да са няколко минути на ден, може да са под формата на медитация в тишина или друг тип медитация, или ходеща медитация като самостоятелна разходка. Тоест това време, в което човек малко така прави контакт навътре със себе си, а не е само изнесен навън, дава възможност да поддържаме една добра връзка с себе си и да забелязваме по-ясно тези процеси, включително да правим тези малки стъпки, с които да започнем да преодоляваме блокирането на дадена промяна. Искате ли нещо да попитате? Много благодаря за всички споделяния, които така са относно процеса, но ако имате някакви въпроси, добре дошли сте също да ги споделите, мога да отговоря. Ако пък прецените, може да ми пишете допълнително в лично съобщение, също ще се опитам да дам някои малки насоки, но и сега имате тази възможност. Така че ще изчакам минутка-две. И разбира се, както казах, осъзнаването е много важна стъпка, вероятно и сега някакво малко предвижване, че всичко, което направихме. Реалната промяна е процес, не е еднократен акт, така че е много важно да бъдем търпеливи. Понякога ще правим по няколко стъпки напред, една назад. Това също е нормално. Въпросът е да вървим все пак в прогресивна посока. С това мога да ви бъда полезна, ако моят начин на работа ви допада. Добре дошли сте не само в индивидуални сесии, но и в събития, които осъществявам. Аз изключително много харесвам груповата работа, защото тя дава много подкрепа, която идва и от групата, и от опита на участниците в групата. Още някакво съобщение в чата. Беше ми много полезно. Благодаря, Динка. Радвам се. Така че събитията също са един начин да се потопите малко по-дълбоко. Този уикенд предстои двудневен терапевтичен процес, който съм нарекла послание от детството. Правя го почти 10 години, обикновено веднъж в годината. Там в рамките на 2 дни, чрез арт-терапия, медитации, малки констелационни упражнения и практики от праймал-терапия, всъщност изследваме по-задълбочено целият този процес на детството и всъщност работим с посока на освобождаването, свързването с потенциала ни. Така че някои от вас, които са тук в момента, са минавали през този процес повече от веднъж. Ако чувствате порив, все още има възможност да се включите. Да изследваме малко повече нашите лоялности, които също блокират промяната. Е важно и да работим с семейната система и там работата с метода семейни констелации изключително много помага. На 16 и 17 май е следващата ми група. Не знам пред лятото дали ще има друга специалност констелации, но в момента вече започна записването и за този процес, така че ако имате порив, също може да разгледате. Ще пусна в чата събитията. Разбира се, това не ви ангажира, но ако имате интерес, разгледайте, пишете ми, убедете се, мога да ви обясня по-подробно, за да прецените. И от 1 май стартирам нещо, което от много време така се заражда в мен. Това е една виртуална общност, която е с абонаментен принцип, изцяло за жени и която съм нарекла пробуждане. Тя е едно много естествено следствие на всичко, което, както споделих в началото, правя в посока на жени. Различното между това да участва човек в тематична онлайн програма, каквито съм правила, и това да е част от тази общност, разбира се, че той може да участва за 1 месец, за 3 месеца, но би могъл и много по-продължително да бъде част от тази общност и ежедневно да получава подкрепа. Всеки месец има тема, има сесия с въпроси и отговори, има тематичен workshop, т.е. 2 виртуални срещи в рамките на месеца, но всяка седмица ще пускам и кратки ресурси и разбира се, през цялото време ще може да се обменя, да се споделя. С записването ще получите достъп веднага и до 2 мои онлайн програми, абсолютно безплатно като подарък. Едната се нарича "С любов и грижа към жената в мен" и е в посока женската ни енергия, а другата е
вдъхне живот на мечтите си. Лично за мен във времената, в които живеем и това, което на мен много ми е помагало през годините, особено когато съм минала по-задълбочена лична работа, е подкрепящата общност. Защото не винаги разполагаме с наша лична такава среда или средата, която имаме, по-скоро ни държи в старите модели, а не ни помага да задвижваме новите. И всъщност имаме нужда или да разширим средата си, или изцяло да изградим такава, ако почти нямаме. Наличието на такива общности много помага. Това, което съм забелязала, поне при хората, които се включват в различни неща, които правя, е, че се заражда много подкрепяща атмосфера и много често се създават и полезни приятелства. И смятам, че в тези турбулентни времена това може да бъде много полезно. Едната ми опитност беше в процесите ми на обучаване. 7 години в фамилна психотерапия и 4 в семейни констелации. И там, бидейки в общност от хора, с които заедно сме не само в срещите, но и в друг контакт, и на обучение, но и на лична терапия, която е задължителна, всъщност тази подкрепа от общност много ми даде. След това, по време на пандемията, също бях част от една виртуална общност, която е от двама много любими мои духовни учители, които така ни даваха много практики, имахме ценен обмен и всъщност това беше много полезно за мен тогава, особено предвид това, че минах тогава през много така сериозни предизвикателства и турбуленции. Така че много естествено е раждането и на тази общност пробуждане, като намерението ми е в някакви моменти да има и неформални срещи, безплатни на живо, може би по-нататък и ретрит само за хора от общността. Ако чувствате порив, добре дошли сте. Аз ще впусна само линкове в чата. Това не ви, разбира се, ангажира с участие в каквото и да било, но по-скоро да сте информирани и ако чувствате отклик, разбира се, сте добре дошли. Междувременно, ето, докато пусна линковете в чата, ще погледна, виждам, че има, мисля, че в чата и още споделяния, така че имате време да ги огледате и разбира се, ако все още вървят въпроси във вас, в каквато и да е посока, или имате нужда така от допълнителна насока, пишете в чата, ще обърна внимание, все още имаме малко време, което можем да отделим, така че да бъда оптимално полезна за вашия процес, не само с информацията и тези малки стъпки, но и с още някакви допълнителни идеи, подсказки. Така, добре, пускам линки към общността Пробуждане. В нея вече почти се позапълниха местата, макар да е виртуална. Групите на живо ги правя винаги в бутиков формат, почти винаги. За тази общност, макар да е виртуална, също ще сложа едно ограничение, така че да има място и пространство за нуждите на хората в групата. Зачитам още нещо в чата. Проблем ли е, ако никакви мисли не идват при дадени спомени по време на тези медитации? Не, не е проблем. Може да идват усещания, може да няма нищо конкретно, но това пак е някаква стъпка да се отворя, да гледам натам. Много е възможно в друг момент да дойде прозрение извън процес на медитация. Просто е така като аха момент в най-неочаквано време за нас. Аз имам такава опитност. Е възможно просто да сме на фаза, в която има много съпротиви и това просто да погледна натам вече да е една много голяма стъпка за мен. Също още едно споделяне, как можем да се включим в тази виртуална общност. Относно виртуалната общност Пробуждане, третият линк е за нея. При заплащане за 3 месеца има отстъпка, има подробна информация. Ако все пак нещо не е ясно, може допълнително се свържете с мен и да споделя. Тя е изцяло за жени, за разлика от другите събития, в които могат да се включат и мъже и жени, защото жените имаме нужда от една по-специфична подкрепа и всъщност така това го осъзнах на един доста ранен етап, когато направих първите събития. Виждам през годините колко много носи това на жените и на мен самата, защото обмена с толкова прекрасни жени, всъщност с ние взаимно се обогатяваме една с друга. И така. Така че, добре, някой нещо друго би ли искал да сподели, да попита?
Добре. Много ви благодаря. Радвам се, че гледам към чата, но така ще се ориентирам към приключването. Много ви благодаря, че споделихме тази вечер заедно. Много се радвам, че срещата е била полезна за вас. Пожелавам ви прекрасни пролетни дни и успех в стъпките напред. Наистина смятам, че малките стъпки са ключето, така че нека да няма натиск. По-добре е възможната малка стъпка, отколкото перфектната а, стъпка, която си мислим, че е нужна. Така че когато няма натиск, ние наистина по-лесно можем да започнем да задвижваме някаква промяна в определена сфера, която ни е много важна. До скоро на всички. Изключвам записа, но ще останем още малко. Благодаря ви.